Господин Борисов, вчера казаха, че няма да ви дадат 10, да искате по-бързо да се работи още уикенда, да седнете на масата на преговорите, как приемахте. Уикенда е 3 марта. На националния празник аз имам мероприятие. 2 седмици ги чаках да се напопътуват. И доколкото разбираме, никакъв резултат от тези пътувания. Така че ние за разлика от тях обмисляме всяка дума, всяко изречение и си го представяме как би изглеждало на практика. Това не е документ, който се пише на коляно, като при тях, за да отразява само щенията на една или друга партия. Господин Борисов, вчера не остана доизяснено в коалиционното споразумение, което вие ще предложите, предвижда ли се ротация на премиера? Естествено. Естествено, това беше големия компромис. Затова помолихме Мария Габриел да се върне от еврокомисар, за да има ротация, която да е приемлива за двете партии. И това беше компромис, да. Ако не успеете до 6 марта, каква процедура ще действа? Как ще се случи всичко по стъпки? За сега Денков заявява, че на 6 ще подаде оставка. И тя и Мария може на 6 да подаде. Може си подават оставки колкото искат. Това не е нещо неуговорено или различно от това, което сме приели. Кога ще я гласувате тогава? Когато влезе в дневния ред. А господин Борисов, да ви питам, на меморандума, който вие предлагате, не е много по-различно от този на ППДБ. Защо се съгласихте все пак и искате половината министри? Това не е ли, както изглежда, делка на държавата, в което ви обвини и Делян Пеевски? Когато говорим за независими регулатори, съдебна система, служби, може да звучи така. Когато се явяваме на парламентарни избори и правим парламентарно мнозинство, първото, с което се занимава парламента, избирането на министър-председател и министри. Така че сега при ротацията това се връща отново да се преразгледа и след това минаваме и на другите теми. И това не е меморандум, защото меморандум малко като на Джеб Корп ми излиза. А коалиционно споразумение е такова, което се прави в целия Европейски съюз, защото на много места има подобни мнозинства от партии, които не се понасят, но трябва да управляват заедно. И вие обаче искате 50 на 50, така, момент. Не е ли делка ми? Моля? 50 на 50 не е ли делка ми? Не, аз казах с пропорционалност на базата на изборните резултати и споделена отговорност. Преглед на министрите и в зависимост от това може те да получат 90%, защото обичат да смятат с проценти. След прегледа на министрите. Кирил Петков обаче заяви, че регулаторите са приоритет. Оценката на министрите, която трябваше да изготвят Денков и Габриел, и какви са вашите впечатления, ако е готова? Не сме получили оценката. Кога тогава ще бъде готова? Трябваше да е в началото на тази седмица. Аз не съм нито Габриел, нито Денков. И аз чакам като вас да ми я пратят. За кои ресори и приоритети ГЕРБ ще носи отговорност? Вчера казахте пътищата и магистралите. Не съм казал нищо подробно. Казах, че в коалиционното споразумение ще предложиме равнопоставеност в управлението на държавата да се носи отговорност. Защото от начина, по който сега е конструирано правителството и по начина, по който виждате пътуванията, а защо, понеже в една от мисъл във вашата телевизия казаха, че това ни било някакси много по-интересно, защото от самия премиер Денков или от Кирил Петков вече се обърка, защото те всеки ден имат медийни изяви. И като излезат по телевизията, на медийна изява казват Борисов да не се изявява. Аз нямам нито едно участие в радио или в телевизия. И то е едно интервю. Ако кажете да ви избягвам и вас, ще ви избягвам и вас. Но надали това ще е приятно за вас. Те всеки ден, лидерите им, верно, те имат много лидери, се изявяват по медиите от сутрин до вечер. И когато ние се осмелиме да кажем нещо, те ни забраняват медийните изяви. И то звучи цинично, когато си събрал медиите да забраниш на другите медийните изяви. Обадихте ли се на Кирил Петков вече? Той каза, че чака да му се обадите. Сега видяхме, че е в зала.
а не ги видях. Видях, че са с 20 няколко човека по-малко, когато се гласуваше кворум. Влезе. Аз не ги следа кой влиза и кой излиза, но по този начин не се работи. 9 часа. Вчера подкрепихте с гласовете си ГЕРБ и слушване на Тодор Тагарев. Какви въпроси имате към него по темата Украина? Ами подкрепихме го. Това иска да си слуша, макар че той във вашата телевизия сутринта. И понеже аз съм справедлив човек, госпожа Цънцарова зададе един въпрос, който ми даде отговор за всички теми, които ми интересуват. Тя само го попита. На 8 февруари сте пратили, му показа поста му, БТР-ите, 115, и може да си представите за украинските въоръжени сили 115, 8 колесни, за да си ги представят хората, бронирани машини на фронта, то отговори, ми те са в София. С това работата на министър Тагарев за мен се изчерпи. И каквото и да ми напишат в този отчет, той работата не е свършил. Трябва ли да има смяна на министър? Естествено, че трябва да има смяна. Това е неработещ министър, който бил толкова на високи обороти работил, че му били виновни са замминистрите, било му виновно МВР и всички останали на земните кълбета, както биха казали, само той е с високите обороти. Толкова високи, че в секретно деловодство има справка на какво е свършил, и трябва да ви кажа, аз не бих отишъл в Киев при Зеленски в никакъв случай, преди да съм изпълнил решенията на парламента. А той не ги изпълня. Нищо против няма. Реформа в службите предвижда ли вашия проект за коалиционно споразумение? Реформите в службите не означава процентно разпределение на службите. Службите, ако имаме претенции някой към тях, трябва да знаят за какво имаме претенции. В момента това, което виждам, ловят шпиони всеки ден, правят операции, работят прекрасно с партньорите, и ако искат да ги смениме, аз съм последния, който се подпише за това, но то трябва да бъде на принципна основа. Освен това, може, го виждам и колегата там пише. Господин Петков, който безспорно има огромен талант да води преговори и затова непрекъснато пресира с тях, защото аз ще предложа преговорен екип по коалиционното споразумение, което като подготви всички целият механизъм, тогава да се съберем и да го одобриме. Кой ще бъде вътре в екипа? Вчера го казах. Ще бъде Теменушка Петкова, Рая Назарян, ще бъде Ани, ще бъде Деница Сачева ще бъде. Просто хора, които да могат да разговарят спокойно с тях и да предложат добро разрешение. Но господин Петков каза, че аз имам 2000 назначения в ДАНС. С което, ако се учудвам, че един премиер, а за мен Кирил Петков е реалният премиер на това правителство, може да каже подобно нещо. Това означава, че всички назначения в държавата са на партийни квоти в момента. Там, където имат министри, значи цялата администрация е ПП и ДБ. Вярно е, че всичките им хора са на ръководни постове, с коли, с кабинети, всичките им знакови лица, цялото им ръководство на ПП са министри, замминистри и така нататък. Какво да има ДПС в новото управление според вашите виждания и преговатори? ДПС категорично заявиха, че по никакъв начин не участват в това разпределение. Повече от това какво да ви отговоря? Господин Христов, защо наричате Кирил Петков реалния премиер? При положение, че многократно сте подчертавал, че Николай Денков и Мария Габриел работят чудесно. Те работят добре, но те са компромис. Двете партии, двете групи имат по един лидер. Кирил Петков и Бойко Борисов в случая. И този компромис, историята ще каже дали е бил добър. Към момента мисля, че сработи. Но крайната дума е на Кирил Петков, не на Денко. Да не се обиди Денков, че го наричате компромис. Моля? Да не се обиди Денков, че го наричате компромис. Тя цялата сглобка е компромис. Вие ли ще сте реалния премиер, когато Мария Габриел застане тази черта?
разсъждавате така, вие ли ще сте реалния премиер, когато Мария Габриел застане на поста? Аз съм реалния лидер на партията. Тоест, за да ваша стане последната Мария дума, както казвам. Премиер, ГЕРБ трябва да гласува за това. И тя, имам безгранично доверие в нея, в нейните умения, знания и опит. В края на краищата ГЕРБ е партията, която носи отговорността. И ако тя е добър премиер, с добри министри, и има резултат, това е плюс за ГЕРБ. Ако се провалят, цялата отговорност ще дойде къде? При нас. Благодаря. И между другото, съм разрешил да се разшири въпроса, защото вие продължавате, не искате да говорите нито за бронираните мерцедеси, където си накупиха, нито за командировките, но сега съм поискал справка през своите депутати за отряд 28. Колко са летели? Какъв е кетеринг? Спартана колко пъти е летял? Военния. Защото за това имаше комисии в парламента и броихте ядките. Всеки ден ще ви го напомням, докато не направите и това. Благодаря.